Аз не знам дали ще мога кацна въобще. 302 на 44. Максимал. Те тук над стендал с всичкото червено. Изравнява. Чакай на Ваня за нас някъде точно. Да. Добре. Той по-бавно Бавни се сме, развълна. той ще ни настигне. По-бавно развърта... Пада 90. Тук Emergency. Тук съм urgent, emergency. Да, ето повреден съм. Предния колесник не се отвори. Нищо, къснах си поне. Спри. F-Tiger е Colt. 290 на 34. Нямам нищо на радара. Изключвам. Защо не ще да отваря кабинката, бе? кабинет. Кабинката. Аз тук не мога да отворя. Нещо умра. Там някой го запалиха. Виждам. Отваря. Какви обороти си, максимали си? 90. Добре, разбрано. 290 на 30 ход. Още малко наляво. Максимал. 290, слизам леко надолу. Ето го, виждам го. Там над градчето. Не наблюдавам. Имам контакт. А то ниския ли къде е? Много Да. Точно по курса. Радио 290, да. почти. Ход ми е. Оставам на максимал. Ай, стига бе, не мога да взема самолет на стендал ли бе? Виждам Боли го в пред нас дясно, къде надясно. бая това? Да, надясно отива, виждам го. Има и други там. То там има още трима горе, виждаш и той е мелета. Виждам. Ама следвам. Да. Още съм на максимал. Има отясно двама се бият, трима се бият. Така, тримата вдясно отиваме. Боли форсаж. Форсаж. Хвърлям баките. Отварям наляво. Отварям надясно. О, надясно двама има. Да. Стрелят. Те са един гад. Имам въртолет тук пред мене. Има и въртолети. Осмица. Трябва да се суради в тия. Отивам надясно. Осмица не е ли наша? Към тия два. Осмицата е наша, да. Така. F5 гони сушка. Сушката се Намерих разби. я в петицата. Обаче нямам заход. Аз имам, захождам. Много Много е съм бавна. бърз, отивам над нея, много е бавна, да. Отивам на нея и аз. Ти ли кой стреля Аз с някой. скорост? можах. Оп! Той Къде? скочи, Джекна! Джек. Браво, Ваньо, бе! Ваньо! Ваньо е опасен. Да, грин с погасне. Така. Така. Аз се разминавам с осмицата, е тук точно около Той не пушеците е ли върта. наш? Ваня го виждам. Осмицата е наша, да, той бие долу. Да. Зад ванката съм. Така 078 за 62 км. Тук сме заедно, майче. Си дигна. Добре, давай на 078, 080. 070. Ай, Аз съм вече по курс. Тази бара как се появяваше? 90. Баката ми е готова и свърлих я. Свървам и аз. Аут? Не аут и тап, ами какво беше? Следваме. Аз не иджа. Не мога да цъкна. 075 на 51 ход фантом. Не бе. Максимал. Майката връзна. Че изключи това радио вистона, че Това се е. направи здравето. 78 на 44. Май пак ми Добре. кръща DCS. Максимал излизам от автопилота, слизам ниско. Лошо беше. Аз влезах за сега, добре.
Не бе мен. 081 на 37. Да, 084. Фланк райт. 33. Райт, да. 37 при те, 42 при мен. Малко Аз по-напред те съм виждам, просто. пред мене си те виждам. Да. 30. Не го виждам, той е просто. Пуснах му ремонт и викам чай да взема нов слот. Вместо да 276. и чао. 086 на 30 фланк райт. 275 за 28, това е друга цел сега. Това е друга цел. Това втория е нашата цел. Ето го, наблюдавам. Его надясно. Наблюдавам, курса е 295-095 към него. На максимал съм. Форсаж. Първи форсаж. Аз съм зад боли. Виж ли го, Тани? Точно по курса ни е точката. Много ми е далече, ти си ми И на мен ми е далече. далеч, просто казвам. Да, виждам го я вдясно, върти надясно. Да, върти надясно. Има и друг идва, внимайте. Оп, Дай сигнал, бе. Да. Обърна, ама не мога да Клона, разбера на клона, къде. клона. Според мен Към се тебе, отдалечава ход, от ход. нас. Отдалечава се, ход. Ход. Ход е. Отивам надясно. как ще го Ход е, задмина, да, брат? ход е. Добре, той не те видя. Лошо, че не те видя, ще му излезна отзаде. Давай ти боли. Аз съм надясно. Така. Завърта към мене, аз го обръщам. Наляво тръгвам. Оп, излизам му. Давай, виждам те. Не, Му бавене. беше бърз. Бавене. Да, той е бавен, не ти ще бърз. Да. Те го на мало емо, той обикновено трябва да го увеличаваш. Ясно. Той обикновено не говори, ама сега Само е дошъл. ми е дошло тук да се наприказвам за цялото време. да си излизам съм на добър. Драгичево! Да, бе! Да, Пешко е. Мазето! Не го бъзе, направо. Бирарията. Бирарията. Фокс 2. Бихте ли го това, бе? Гледаш, браво, Тани. Браво. Айде, Съм Вие сте... яш курат. Много бях бързав. Въобще не Яш ми ми даде сигнал. курат Пишляков. Как ще видям кура, бе, тогава ще я? Яш ми курат Пишляков. 049 за 17. 05 за 17, Наляво, отивам наляво. нататък. Включване излучение. Нямам нищо на излучение. Нямам и аз. Максимал. 010 за 011 за 8. Ход. Имам го. Опа, разминах се с някой тук. Аз бех също чух думкане. Ето го тука. А не, това е парашут. Майка ти стара, то някъде отзад. Дигам по вертикал и оглеждам задниците щитици. Добре, аз върта по хоризонтала, не виждам Добре. нищо тук. 318 за 6. Къде е тази гад, бе? ...051 за 6 ход. Не наблюдавам нищо. Това е за И мен, аз аз... върта и за мен. говорих с тебе. Че не го щупа пак. 0,234 Къде ще? км. Къде си, бе, бако? 338 за 7. Така виждам нещо. F5X търсиш. Виждам миг. Това си ти. Ето флер. Да, О, ти си нещо ти. ме удари, нещо ме Разминах удари, се с нещо ме тебе. удари. Ваня го убиха. F5. Опа. 0,17 за 6,7. Къде си, бе? Покупка. 004 за 8. Там виждам двама. Само да го видим, бата, че го изготвим. Не мога. Оп, ето го! Боли, дай флер. Флер. Не си ти. Изгуби го тук около Давай, мините, да. бата. Около пушака ли е там някъде? Да, комините, пушиха и бега. Виждам двама там. Флер от мене. 024 на 11 ход. Ето го. Да, точно. Сега се разминавам с него. Виждам го. Излизам му на газенцето. Виждам те, да, ти си по-близък. Да. Да, стиме за вас. Имам сигнатура. Момент. Фокс 2. Давай. Плеш. Давай, брат.
Браво, отлична снима. Аз съм Тани на 2 Fox двойки имам. Аз имам 3 Fox двойки. Добре, 2 тона горило. Ти имаш 2 тона горило, откъде бе? Да. Вати газара. И аз на максимал го карам. Тони 200. Чек, че тук имаше някакъв на 23 км. Оп, 0,9, 0 на 76, не, имаш някакъв по-близо. На мен ми дава само една F5. Върта тука наляво. Ай, 0,9, да видим какво има там на 75 км. Разбравам, следвам 0,9, но в смисъл не те виждам. Мощност 90. Окей, разбирам. Той е изчезна от радара, това от IWR. Ти имаш горило, но аз съм Тони 200. Ако искаш да се прибираме. Най-вероятно искам. Тук Бранденбург ни е на... И Берлин ни е на еднакво разстояние. Какъв курс за фана? Я да видя къде си. Дръж 90. 90, добре. Даже курса към Берлин е... Може би 110, да. Аз 110. Ай. Вие на Салют Брист. Няма значение, само ще презаредиме там. Ще пребазираме. Да, 120 курс. Опа, 0,16 на 26. Тани, 26 какво? километра какво? Да бе, булиям съм на един. Върта наляво. 324 на 15. 354. F5. Именно ви. Идвам. Не наблюдавам нищо още. Ето го! В ляво ми е леко. 344 за 10 км. Но ниско долу беше и се скри някъде. Ниско е. Ниско се, това ниско стои. Оп, нещо пред мен минава. 138 на 4. Минал е покрай мен. 21, наш 21. Ето го. Там е, аз го подцених. Видя го. Не бе, ние го убихме това, Ваня. Боли, видя ли го минати пред носа? Видя го, сега завърти надясно. F5. Да, убия, мръсна F5. Виждам го много добре. Не го наблюдавам. Сега ще му излезем на газа. Следвам. Ето го, мина пред мене, видя ли го? Не. Чупи си крилото. Той трябва вече, значи, що не шупи. Падна ли? Падна ли, рефлайна ли, не може да разбера какво направи. Каза крилцата. Що направи бе, Пешо? Добре. Тани Тони 200 съм. Тон 800 съм аз. Следвам. Аз 199 на 2,2. Има близко. Май, то някъде зад нас. Давай, Да, надясно, Зад мене. F4 излезе. Как ще е за тебе, бе? 20. Аз съм ти за за тебе, мен. бе. Бе, там има F4 ми дава. Ето го, 280. 304 на 3 км. Дай флер да те видя. Флер, 2. Стига. Чи си отзаде. Добре, само го гледам това. Къде? Няма да имам гориво да прибира на малко. 160 на 3. Къде е тази гад, бе? 87. Фланк райт. Идвам. Ако мога нещо да асистирам. Боли 500 горивовата останат. Оставяме. 5-4 на 2. Но той ме уби. Пак. F4 ме уби, за да... Да виждаме. Даде го. О, сапа за време, сега ще излеза сам с... Ей, много са боли. 3. 3-5-1, айде. Трябва да си изнесеме.
авто. Аре бе, къде си бе, бат? Две 8-3-10. Колт. Аре бе, брат, къде си бе? Пух. Фокс 2. Плеш. Браво, браво, браво. Еба майката мръсна. Няма ли се прибираш, Аз бе? сте ли бе? Прибирам се. Не съм на 300 литра. Емо, сега да разбирам, че и с това ли се въртиш, бе, батко? Не се върта. Нещо не ми отговаря на това, на DCS с стола в момента, ама нямах време да се занимавам да гледам какво е. Аз ще излитам от Бриз. 23. Що не мога никой да вида, бе, бата? 110-3. Къде си, мама ти, дева? Стреля по мене. С Не оръдие го ли? видях. Да. Ой! Забих се тук в едно дърво. Добре. Беше плътно зад мен. Гоните? Нищо да е. Да, но колко кила направихме, а? Аре бе, къде си бе, бате? На 5 км не те виждам, смятай. Кьорав ли съм? Колко сме направили? Аз имам 3 кила само. Аз имам 2-3. Явно Един. като те убият и Аз не ти имам ги броя. един. Ти ги броя, а ги потъпаме. Кой ми е отляво на мен? Аз. Добре. Вие на Бриз казахте. Ванка, ти 20 единицата нямаш ли, бе? Имаме. Що не дойдеш с нас? Ще дойда са. По-ме кефи 19-ката. Бата, тука се върта като гламав, никой не виждам така. Дава ми ги, ще ме убие някой. Нищо, 5, 7, 9, 3 км за нищо ги няма. Нещо по-трудно ги виждам на тая карта. Да, ниско ли Не са, знам. трудно се виждат. Не знам защо така. Факт е така. Факт е това. Да. Те и миговете трудно се виждат. Зелени особено. Аз съм сребрист. Ето нещо. Рангеле, нещо видях. Дай му. 19. Май. Че да не се отказвам, 19, да. Да, тук един български миг прелете отгоре. Аз съм бе. А, Аз ви чакам.
288 на 15 км пешко. Тежка факция 290-14 Да. ход. Нисък към дек. Да, 600 метра. Дайте ни води. Разбрано. Оп. Фаровете са ни пуснати по дефолт. Пред мене. F4. Наблюдавам. Имам радарен. И нещо нагоре отива. Там са още един F4, добре. Сплеш. Виген. С оръдие. Разцепих го. Браво! Разцепих го на части, 6 бро. на 10 ход. Къде си, бе, Бакук? Не мога го видя. Що не ми даде кила? Те вижда тук, бе, Що бат. не ми даде кила, бе, бате? 006. Бегал е преди да умре. Затова. Реслотнал е. Капути. Капути. Нищо, ти си го убил, бе. Да. Боли, къде си? Дай, дай. 335 на Спирачка, 12. оборот. Готов? И аз също. 2 кила днес. Гън кила. 195 имам гориво, имам ракети, 195. Къде си, бе, Бакук, на 140 метра? Как ще видя толкова ниско, а? Как ще те видя толкова ниско? Ай го тук нагоре. Два наши радарни. Талавате пълзи като това. И брана. 353 за 17, колесник на отранен клапи. 353 наляво започва. Да. Север ли това? Не знам, нещо нагоре наляво отива. И още нещо долу. Но Чакай, че не мога 18 да за видя. 56 км, това е друго. Това е север. Боли изправен, започваме от дясно обратно. Да. Не, това е миг. Ох, добре, че не стрелях. Видях го. Наблюдавам Пехота. по курс. Максимал. Двама, да, виждам ги. Форсаж. Курсаж. Дайте фляри, бе. Това е миг. Аз нямам. Ето, Имам. беше отдаде. Това е Имам. миг, дето Миг, мина. миг, миг. Да, тук има долу някакъв пълзи ниско. Аз съм. На траката. Завивам наляво. Сега тук гоня един контакт, който дига нагоре. Това е мига. Това е, да, това е Май ванка. няма. Не, миг 15. Да. 13. 013 за 43 2000 метра. Следвайте. 30 за 38. Това е петица. 027 за 29. Да. 029 за 34 км. Включвам излучение, имам радарен. Имам и аз. Форсаж от мене, изчезва ми радар. Форсаж и от мене. Не, виждам го Максимал. още радари. Опа, още един се появи в ляво. Да, бе, да, 029 за 17. По курс съм, бе. Нисък е. 5 км, 029 за 5 Ближ... км. Мърджвате стани поне по радара. Дам флер, бате, не наблюдавам нищо. 33 на 13. Да, сам ми го даде радара след мърча. Високо е. Сега се пикира надолу. Аз съм това. А, ти си. Това е в петица. 09 Виждам. на 2. Оп. Разминах се с нещо. С мене. Стани, Марч. Чакай. Това май е в петица. Я да видя. 236. Обратно Да. ти бе. Обратно, разминали сме се, Я разминали. някой да даде флеер от вас. Аз нямам. Да, Аз гледам. имам, ето нещо там, имам нещо. Май, То не съм ги пуснал.
Да, то катапултира и... 3-4-3. Майка ти да е, ева. F5, да. Гориво 1 тон. 04825. Форен бакет. По курса ми Да, е. моята е готова. 286. 277 за 24. На 4000. 4 Angels, да. Две 15 км 048. 122 метра. Ход. 263. Ето. Това е наш. Някъде тук отпред. Его. ДП5 за 24 3000 метра. О, удари ме. Сваради малко. Ама съм жив. Аз не знам дали го ударих. Ще ударя хедал ли то удари? Мърч е, да. Има Малко. радарен. Аз май го пропуснах. О, Ванка, виждам те пушиш, бат. Добре. Бяло, сигурно добре. бяло. Бяло, бяло, бяло. Горил. Чакай, че него не мога го видя. Долу, ниско, надясно. 9 на 31. Хвана го. Ти следваш ли го? Нещо мене следва. Вече не. Отбранявам и трябва да се прибирам. Чакай, че него не мога го видя, мамка му. То е много висок F4 ли е това? Какво е? Да, Да. 3000 метра. Боли и виждаш ли го? Не. Аз съм го Ванка, аз съм за включил. тебе, не виждам никой за тебе. Не, аз се Ами е отказах. далеч. Аз съм ударен, ще се прибирам. Аз се обърнах към това на 073 на 30 км, дето. Къде е 70. прибирането обаче? Той е бавен, той е Много. буклук, бе. Трябва да го гърма с оръдие. Още едно. 6 на 26. Нисък долу, майка ти да е, ева. 209. Къде си, бе? Прибирам се аз. Той ми е по пътя, ама се прибирам. Ако го видя, ще го гръмна. Този път не го оцелих да я. 37 за мно. Удари ме. 6-5 на 21 ход. Идвам. Удари ме. Как не ги виждам тук верно на тази карта, Ето бе? го. Виждам го. Видя ли го Боли? Зад него съм да Виждам го те. Му еба, майка. В Как ми го дясно гледа? леко Нагоре, нагоре нагоре. отива. Сега е точно по курса над мене ще мине. Върти ми Виждаш се, ли? не мога да го удара. Нито с Аха, оръдие, ти си нито с зад него. ракета. Аз съм Добре, зад идвам. него. Ти си отзад, така ли? Да, Опа, аз още съм един отзад. самолет Аз съм, само аз дойде. съм. Тръгва нагоре. Ванката. Опа, браво. Удари го, браво. Никой не го е Крилото ударил. крилото му Какво замина. направи? Некой го удари, крилото му Това замина. е друг. Руши нещо. Вие, вашия друг. В пътицата му уби, майка му. Да. Чупено му е Без крило. крило е. Трябва да се прибирам спешно. Учи. Губа гориво. Няма да скачам. Прибирам се. Като губа гориво, даже е по-добре. 1 на 7. Мършеве файтон да е... Високо е. Много ми се тралака, бат. 3000. Не е много. Какви 3000, па биеме се на земята, вие го гледате. Аз се Бел прибирам. съм. Това е на 133 метра, бе. Че Не изстреляна го виждам. ракета, даде флеер, го покати. Не е стреляна община, Ето Брезда. да останем с две само. Няма, трябва да го гърмим с оръдие това, бате, няма да стане вече. Оп. Да, виждам къде е. Закъсал си го, пичаго. Колко и да въртиш, закъсал си го, букук. Нещастен. Бега ли? Върти ми се окръг.
Виражи ми, не мога да го удара. Свърши ми бойкомплект. Мотородения бойкомплект. Имам ракетки само. Абе ти вентилатора към тебе ли го завърта, бе? А, Викторе? Да. Вентилатора към тебе ли го завърта? Затова ли ми стана жега? Браво. Аз чуя какво ми стана жега, то си завъртел вентилатора към него. Пуск. Така. Дай боли. Това е от фантом. По някой пусна, не знам по кой е това фантом. Бах ти, той е много бърз, не мога да настигна. А така, дай нагоре. Дай нагоре. Вие... Само не ми изпомпвай, моля ти се. Имаме един тон още се биеме. Фокс 2. Да, боли. боли. Плеш! Две от мене. Браво, боле. До 88 на 5. Го ванката крета към летището, Милия. Сега се разминеме, Ванка. Оп, разминахме се. Ще кацнеш. Трябва парашут. О, чакай. То ще ми се отърве, бате, от... Бавен го направих, клатушкащ, ама се ще го... Охо! Опа. Оп. Айде, кацни бе, унивата. Ще те ева... Парашут. Спирачки. Фокс Не бе, не мине. Сплеш. Мамата му е бак с последната Фокс двойка. Браво. Айде да си ходим. Големо гола не беше. На 3. Прибрах се му. На изток ли трябваше да ходим за вкъщи? Че я видя F10, че няма разбени тук. Боли го изписава, мене не ме изписава в кила. Това буклук му се е бам майката, бе. Стендал е... Б5-6 на 12. Вече е червено стендал. И аз го разпръснах много соради и не го броя. Така, 18. И аз Ето ги там. след малко ще излитам пешко ти. Аз съм във въздуха. Да. Нали се разминахме като каташ? Да. Напушил съм. Да. Не е верно това, не е верно. Ваня си е посегнал, да. Не мога да бъде. 5 месеца не бях пит. Бабате, то трябва да... Извинявам, пръствам се от работа, Да. На няколко месеца. Там са купчина, бат. Един вражески и другото всичко е... Не ми го даде кила. Торев. Да. Нищо, аз съм го записал на видео. Аз не записвах това път, вчера записвах доста. Ама нямам време да седна да се занимавам, брат. Цял ден са бачкане. Това е. Къщата горе етажа. Правя струвам, ядосвам се, става, не става. Мамата си е бал. Че тук са 4, кой е, кой какъв е, ето го то. Его фантома. Аз имам още 60 секунди, къде съм тръгнал. Ой, чакай. Ще видя къде е Брис сега, тук е само горички. Травички. Травичка е добре. Фокс 2. Да, боли. Флеш фантом. Браво. Ево майката. Моята не го взе, ама твоята го взе. Важно е да умре фантома, нищо друго. Да ми го на мене, няма значение. Му мерси. Няма нищо кашко. Е, Да ти е сладко?
Нагрухтех се стилове, бе. Аз ли? Не, Да. Пешко. Един кил имам тук за червените. Това тук летище наше ли е? Наблюдавам по-отстрани. А тук летище наше. Наше. Тепо би трябвало наша, да. Стендал сме тук на Стендал. 30 секунди, Наше. кажи, Дани. Стендал. Готов ли си? 044 на Ваня, не 16. те чух. Имам 6, ракети. 12. Аз съм готов. Ама аз кацам. Ти кацаш, извиняй. Аз да излитам. Ако искаш да ръпе нагоре. 4 Да те изчакам. Си как чака. кажеш. Аз ще То, ние зареждам. сме с различни самолети, това е че... Ама, да. Има тук на 30, май ще влезе. Ще влезе да се позбие. Добре, айде. Си имам 2 ракети и горивци имам. Да, Немо, дай флер. какво да ги правим, просто Не съм там, аз виждам ви 4 самолета, седна ще се въртите, ама малки хлопи, аз съм големи далеч. хлопи. Аз отдясно излитам на пистата, извиняй. кой не мога да разбера. Три 5-5. Изключително лош заход, виждам това. Пуск. Има от Фантом ли е това? F5 ли не мога да го видя от тук? F5 би трябвало да е на мен, това ми дава. Какъв е този странен самолет? А това е сушка, Су-25. Тогава той е гонил ето този, който е Фантом. Може как си сгорил това. Малко имам тани, ама съм поне тук близо до нашото летище. Добре, Фокс де! давай. Сплеш Фантом! Браво, Ама браво. жив е там на Не Балкана. може, от ТР-3S-ката ще падне. Това е... Фокс 2 още една. Скочи, добре. Скочи, да. Скочиха ми ракетите. Да Прибирай кажа се. къде летиш. 100 литра имам, да да се прибера. Имаш и флери, ама. Имам, ето ти Дай флер. да ни това. Да, Не ти си един, това. ето ти още един. Не, не си ти. F5 имам на 9 Да, км. идвам. 22 км. 181. Ей, Тони на газа, бе. Виждам ви. Ама... Его, къде е на газа ми? Уху. Не, това е сушка. Ще успея ли? Няма ли да успея? Може и да успея. Дай газ. Колко километра боли имаш горе-долу? Некой ме кълцна Аз съм на финала. Давай, лекичко. Те си горил. Ето. Мираж ли минава отгоре, не можах да видя. Изкозлих тук, ама. Нещо то се разби. разбита. Ай, готово на газа ми. Даже и кацнах! Чакай, че ме гони този с орудие. Дай флер. Не знам дали не спука гума, ама... Важно, че се прибра. Ти къде стане? На онова летище ли? На Брист съм.
Контра ли има? Кацнах там, дясно, някъде, не знам. Добре, че да дойде направо там ще. Не мога да го късна това. Бате, близо съм, не мога да разбера къде сте, честно. Не... Успях един път да го вършутна. Трябва с уръдие букука. Дай, отивам да се изпишкам като... Бате, не Аз си мога. режем ногтите на крака, така че имам желание. Добре. Ето. Его къде е зад мене, бе, букука. F4 мърч. В петица ме гони, да ева, букука му да ева. Айде, днеска трябва и Fox 2 да е нещо кил. Успях ли да го изтръскам, бе, майка му да ева. Его, още ме стреля, ама... Не мога го видя зад мен ли? Ето го, зад мен е букука мръсен. Аз съм в мърч от доста време. Изгубих го тук от това. Три, 4-8. Къде си, бе, нещастник? Мали, аз нямам гориво. Кацам на стандал, няма какво правим тук. Нямам гориво. Ето къде летиш, само това да не ми е на газа, че... Нема го. Добре, на 10 км. Не знам дали да не пускам такова репер, защото ме чукна 2 пъти. Ей, се разбия ли? Се разбия. Good kill. Разбих се. Good kill. Да, ева, разбих се. Че пия нещо, че пресъхнах. Да ям нещо, може. Даже не знам дали да не ям и да... Толкова часа. Да, утре е събота. Събота, ама... Да, нещо не е окей с самолетчето. Бачкал съм Това цял ме ден. повредил. Ще го прилягам. И аз бачках това да, ама... Да, жега, няма как да ти заспим, да. Аз съм гладен и... Ще опитам, че вчера не съм спал. И така. И така, Ай. тук съм. Го убиме кацане, мама му. Днеска ми писна, бате. Боли тук ли си? Писна ми на кацане да му убиват, бе. Тък му пуснах колесника, бате, да кацам. Бе, мамичката ми. Нема ли шибано ПВО на това летище, бе? Нищо не стреля оттам, ама нищо. На кое летиш си каца? Бриз. Аз ще поприлягам. Тък му се отървах от те в петицата. Долу па ме настигна фантома. И го виж, дава го на 42 км, виж? Айде, момчета, аз ще... Айде, бе, Лек. лек. прилягам. Бе. Какво става тази вечер? Нещо...
Са пак ролирай тук 3 часа, бате. Това летише тук, бай ролёшките, бай чудото. Бриста ли? Не бе. Мене поне ме спамба на меч като козината, бате. Не мога излезем 3 часа. Ага, да, верно съм много сотове. И как ме яд, че му уби това накацане. Мамицата видея, бе, ще уяди мръсне. Фетицата ме гони, не можа да му убие. Долу му уби. Днеска 3 пъти му убиват на спуснат колесник. Те, майка. Егин, 41 км, бата. Cold Hot. Не, това е тук на летището. Тук че ли има някаква мъгла на този сървър, не мога да Някаква, да бе, нещо трудно ги... Ама той пуснали се над земята, над гората, там и трудно се виждаш да е. Няма мъгла, няма нищо. Че... Няма мъгла. Дигна малко гамата. Не бе, няма мъгла, обаче. Но гори има тук и като слезна долу над горите и го губиш за момент. Дайте. Зад мен ли си? До тебе са. Те виждаме, човек. А кой е този българския скин, дето съм спрал до него? Аз съм, мисля, че Тани това пред мен. Аз съм на полосата, значи съм до Пешко. Дай Пешко, не? Да, ама защото спрех пред един български скин, викам, че... Да, аз реших, че Тани ме чака. Аз помисля, че това е Тани. Нещо не се разбраме. Важното е, че се сме нашето. Но... Излитайте, аз излитам. Ти от другата страна излиташ, така? Явно. Чакай му да го изчакам. Тук е една малка стоянка, целата умаслена. Както беше. Така бяха стоянките. Ами да. Хубаво са направили, Карл. Летищата са перфектни. И те това викаха за тия Ми-8, Ми-17, аз на Крумово служих и те екаха по една чаша масло на час гори. Пирашка, борсаш ево и раз. Да. Последен полет прави, че стана... Повтегам. Да, и ние сигурно. Поне аз да е. Но 8-7. Леко надясно, ние сме си по курса, дамек. Включим излучение. Курс 90. Максимал. 098 за 33. Корекция вдясно. Справим. Свой 13 за 27. По курс.
41 за 19. Взимали сме бебата. Обороти 95 ще дигнем, че нещо гледам, Добре, че ти зор някакъв. 131 за 23 пешко, дай. От 32, отдясно. Ти ми дясно. Добре. Ох! Дай сам си. По дървото ли са дърво? Ето тук има някакъв контрейл горе. Ето той е. Планк райт, той е същия с контрейла, букулка мръсен. Форсач, включвам втори форсач. Да. На 15 000. На 15 000 метра. 14 000 Да. метра. Да. Къде ще го гониш ли? Ти докато стигнеш до него? Аз го виждам пред мене. 3-4-4. 15 000 метра, това са 45 000 фута. Къде ще дигнал 10 000 метра, да. Тук и още един наш го подгони. Човек, оставям го. Това нашия да се оправя с това високи, аз не искам. Да се оправяте, бал съм. Е на 6 км от мене, ама. Скрика се тук в облаците, къде ще ги гона? 0,80, колт. То е и колт на всичкото отгоре, не. Пада някой. Нещо падна от облаците горе. Я да видим. Не, то уби някакъв наш... Уби някакъв такова транспортен ли... Няма стигане това, батко. 130-35 на 12 км. Аз го гона, ама не мога да настигна, това ми бега. Бега ми букулка мръсен. Да, увеличава се разстоянието. На 13 Angels букулка мръсен. 13 000 метра, ватко. Аз съм на... И аз съм там. No, 23 за 25 юз. Ход 100 метра. Бати, нещастника, бати. 17. На 20 км вече избегами. Няма гонен, няма настигане. Ето ще гоним па. Ще го догоним, да.
BWR, Роланд ме е ударил. Както и да е.